Oh, Simone! Ca să cazăm Nicolae, vezi că și cazăm ca să parcuri în dreptul grădină. Să smenești și parcuri în feiul, който e там. Ала тук, бе. Приятно ме. Па! Фейл! Аз съм фейл. О, ръката ми явиш. Ти много смешна, чижите неща. Ай, давай, представай, ставай. Аз съм Михаил. Не боли ръба. Ай, спирай на пауза. Къде е паузата? Абе, та пак! Е, тука, бе! Чакай, чакай! Абе, кой тъпва, бе! Ето така се прави стойка. Е, че го отпуска! Добре, бе, добре! Е, добре, бе, че! Ай, спирай, бе! Добре, бе, че! Сега ще продължим инцидента. Важно е да знаеш как да паднеш без да боли много. С минимални нараняване. Сега, оставям скок на притиски от място. Не го паеш, ката. Аз не съм. Не го паеш как трябва, бе. Чакай, покажа мастера. Отдалече, бе. Давай, бе. Аз ти няма. Аз ще тъга малко. Аме, хай подържавам. Това ще го махнем. Хай, това да изрежда. Ти снимаш? Добре. Не пови ново, така, а добре. Айде продължавам. Ти си голям лигло, бе. Айде, бе, човек! Оф, добре. Сега е мастера. Мастера, Боби. Давай. Продължавам. О! Дървото ли, бе? Дървото ли, бе? Ниндзя! А, трепи ми! Трепи ми! Чакай, чакай! Добре съм! Ти си го снял тега, бе! Я? Я как? О, щит! О, прости, бе! Лез там на зеленый миш. Давай. Ты можешь. Давай. Давай, смочаго. Давай. Там много рисковано, бе. Отдолу малко напред, адска. Давай. А ти си луд, бе, как може, бе? Не, бе, не, не, много пах. Иде, бе, човек, обичам те. Айде да не снимаме гейски истории, молец. Човек. Добре, бе. Айде се качим на стената. Айде сега се качим на стената. Давай. Не глаза, бе. Чакай, бама, чакай, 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 да стане по-хубаво. Ева тук, бе. Да. Оправи си косата, да си кула. Аз тук долу, бе. Три, две, едно. Що се отказваш, бе? Спирай го!
Добре, това е за по-вършно.